извините. Казвам се Светлина Ялчева и съм български социал-демократ. С две думи, това, което искам да кажа на манипулаторите и онези, които се оплашиха от моята кандидатура и които прибягнаха до подобни клевети, е, че моето съдебно досие е чисто и във Франция, и в България. Току-що отговорих и във Фейсбук, че става дума за и Франция. И във Франция, и в България моето досие, съдебното ми досие е чисто и нищо не стои като пречка аз да стана евродепутат и представител на България в Европейския парламент. А да стана и какъвто си поискам политик, и детска учителка, или каквото си поискам, където си поискам. Става дума за една манипулация, която се дължи на това, че моите политически опоненти явно много се оплашиха. И също на това, което казах и преди малко. В България жълтите медии, жълтата медия е цар в последните години. Тя е цар, защото на нея и се плаща. Тя е цар, защото именно тя държи хората в неведение за основните залози политически, които определят живота на хората. И в политически план бих казала, че ЕНП, Европейската народна партия, в момента също е много оплашена. Много оплашена, защото имаме един изключителен, реален шанс да спечелим тези изборите. Социалистическото мнозинство да има мнозинство в Европа. И те прибягват до какви ли не гнусни, бих казала, и неправомерни схеми, за да осуетят кампанията точно в последния момент. Разбира се, аз ще прибегна и до съд, когато се наложи, защото смятам, че подобни практики не биват да остават ненаказани. Така че не желая да коментирам личната страна на това, защо и как някой се опитва да ме наклевети като майка, която се бори за своето дете. Майка, която проявила изключителна грижа за това детето и да живее в добри условия. И не само нейното, а ще се боря за всички деца в Европа да живеят добре. За защитата на правата на жените. Но тук не е мястото да влизаме в личния живот на политическите кандидати. Единственото, което желая да коментирам в случая, е, че моето съдебно досие в Франция и в България е напълно чисто. И призовавам медиите да се интересуват наистина от реалните въпроси. И аз призовавам именно това, за това. Нека не оставяме клеветите, жълтата преса, да управляват нашия живот. И за това българските граждани могат да реагират на 25 май. Моето сърце е чисто, моята съвест е чиста и моето съдебно досие е чисто. И на дълбоко ниво в това, което ще се случва в България. И за да можем ние да направим тази промяна в България,